Нека започнем нашето богослужение в името на Отца и на Сина и на Святия Дух. Амин. Ние се намираме в началото на Страстната седмица и е добре да се замислим кой е Исус Христос за нас и какво прави Исус Христос за нас. Да се замислим за това, че пътя към Голгота не е бил нито лек, нито лесен, нито пък извървян лесно. Господ избира сам да върви към кръста, за да плати нашите грехове. И макар, че Цветница е един на пръв поглед радостен и весел празник, то е началото на Страстната седмица. Аз съм убеден, че Исус Христос влизаше в Йерусалим с болка в сърцето, знаейки какво му предстои. Исус Христос, царят на този свят, пожертва себе си, за да живеем ние. И това е нещо, което ние не трябва да забравяме. Бог ни обича толкова много, че се жертва за нас и ни подарява вечен живот. Нека Господ да отваря сърцата ни, за да виждаме Неговото дело. За да виждаме колко много ни обича, колко много се грижи за нас, за да виждаме, че Той никога не ни оставя и никога не ни забравя. Амин. Добро утро на всички, честит празник, слава на Бога. Ще прочета от пророк Исаия, глава 50 от 4 до 9 строфа. Господ Яхова ми даде език на учените, за да знае как да помогна с дума на уморение. Всяка сутрин той събужда ухото ми, за да послушам като учащите си. Господ Яхова ми отвори ухото и аз не се разбунтувах, нито се обърнах назад. Гърба си предадох на биене и бузите си на скобачите на косми. Не скрих лицето си от безчестие и заплювание. Понеже Господ Яхова ще ми помогне, затова не се смущавам. Затова съм втвърдил лицето си като кремък и зная, че няма да бъда посрамен. Близо е онзи, който ме оправдава. Кой ще се съди с мен? Нека застанем заедно. Кой ми е противник? Нека се приближи до мен. Ето, Господ Яхова ще ми помогне. Кой ще ме осъди? Ето, те всички ще увехтеят като дреха, молец ще ги изяде. Амин. Добро утро! Ще се чете от посланието на апостол Павел до Филипияни, 2 глава, 5, 11 стих. Имайте в себе си същия стремеж на ума, който беше и в Христос Иисус, който, като беше в Божия образ, пак не счете, че трябва да държи като плячка равенството с Бога, а ограби себе си, като взе образа на слуга и стана подобен на хората. И като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Затова и Бог го възвиси най-високо и му даде името, което е над всяко друго име. Така че в името на Исус да се поклони всяко коляно от небесните и земните и подземните същества и всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ за слава на Бога Отец. Амин. Ще чуваме Евангелие според Лука, 22 глава, 31 и 32 стих. И Господ каза: Симоне, Симоне, ето Сатана ви изиска всички, за да ви пресее като жито. Но аз се молих за теб, да не отслабне твоята вяра и ти като се обърнеш, утвърди братята си. Амин. Нека да се молим. Господи, Твоето Слово е светилник на нозете ни, виделина на пътеката ни и те молим, Господи, говори ни чрез Твоето Слово. Благодарим Ти, че можем да го имаме в ръцете си, благодарим, че можем да четем за всичко това, което Ти си правил по тая земя. И те молим, Господи, това Слово да става живо и деятелно в нашия живот. Ние да го прилагаме на практика. Не само да слушаме, Господи, и да се тръгваме без да сме осъзнали какво искаш от нас, но Господи, да се насърчаваме чрез Него и да израстваме към Тебе. Моля Те сега да
ни дадеш да преживеем събитията на Твоето влизане в Йерусалим, Господи, на тая седмица, която предстои, за да осъзнаваме колко много си направил за нас. Отвори сърцата ни. Молим това в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Амин. Намираме се в началото на Страстната седмица. Цветница е денят, в който ние отбелязваме Христовото влизане в Йерусалим. Исус Христос влиза в Йерусалим и убеден съм, че по това време го вълнуваха най-различни чувства. За разлика от всички останали, Исус Христос беше наясно с пътя, по който ще мине, и беше наясно с цената, която трябва да плати. Ние рядко се замислиме за пътя, по който нашия Господ Исус Христос вървеше, за пътя, който извървя към Голгота. Ние празнуваме раждането му, възхищаваме се на живота и учението му, наслаждаваме се на новия живот, който той е приготвил за нас. Обаче забравяме, че за да се случи всичко това, Исус Христос трябваше да извърви един дълъг път, който трябваше да преживее много болка. И интересно да видим в стиховете на писанието, че в момента, в който хората се радваха, в който хората възгласяваха, че трябва да стане техен цар, Исус Христос не се грижеше за себе си, а се грижеше за нас. Спасителят влиза в тържествено столица на Юдея, влиза под радостните възгласи на народа, на същата тази тълпа, която само няколко дена по-късно ще крещи разпни го. Само след няколко дена той ще бъде жестоко бит и разпънат със съгласието на всички тези хора, на голяма част от тези, които викаха Осанна. И в този ден, в този празник се крие една голяма трагедия. Бог слиза на земята, Божия син идва за да спасява хората, но остава през целия си земен живот неразбран. Остава самотен. Защото хората не разбират каква е целта му и не разбират каква е цената, която трябва да плати. Това са същите тези хора, за които пророк Исаия казва: слуши непрестанно ще чувате, но няма да схванете, и с очи непрестанно ще гледате, но няма да разберете. Такива бяха хората по времето на Исус. Но такива сме и ние. И тогава и днес хората не виждат това, което е пред очите им. Хората виждат, включително и ние, това, което искаме да виждаме. Тогава хората не виждаха Христос, Спасителя от греха, а нещо съвсем друго. Виждаха водач, който, подобно на Моисей, ще поведе народа и ще го освободи. Ще го поведе към самостоятелна държава и свободен живот. Цветница, празникът на Христовото влизане в Йерусалим, е ден на духовно заслепение. Ден, в който хората не виждат истината, а виждат това, което искат да виждат. Само Исус съзнаваше какво има да се случи, съзнаваше, че всички ще го изоставят, осъзнаваше драмата на това, което предстои, и сигурен съм, че никой от неговите ученици не осъзнаваше това. Една майка приготвила палачинки за закуска на синовете си. Единият се казвал Иван и бил на 5 години, а другия Митко и бил на 3. Момчетата започнали да се карат, кой да вземе първата палачинка. Майка им обаче, която била вярваща християнка, богобоязлива жена, видяла възможност в ситуацията да извлече поука и им казала: мили деца, ако Господ седеше тук, на място един от двама ви, щеше да си помисли: нека брат ми да вземе първата палачинка, аз ще почакам. Иван се усмихнал, сякаш разбрал посланието, обърнал се към по-малкия си брат и отсякал: Митко, днес ти ще си Исус. Така се случва и с нас. Ние се поставяме мястото на Исус само когато ни е удобно. Възприемаме го така, както ни е изгодно. Добре, обаче в навечерието
на празника Възкресение да се поставим на мястото на Исус Христос. Да се опитаме да видим какво точно го е вълнувало. Да се опитаме да видим към кого и какво са били насочени мислите му. Замислете се как би изглеждал живота ни, ако действахме като Исус Христос. Ако мислехме като Него. Ако важните неща за Него бяха и наши приоритети. Ако Неговата жар ръководеше делата ни. Ако Неговата грижа ни водеше. Дали тогава нямаше да разберем по-добре това, което преживяваше? Какво ли би било, ако ние бихме успели да преживеем онова, което се случваше в сърцето му през тази седмица? Да се преживеем мъката от изоставянето, от бягството на приятелите, от изоставянето от най-близките хора? Заслужава се да се опитаме да съпреживеем любовта, която той даваше на своите ученици, която той изпитваше към своите приятели, пък дори и към неприятелите си. И дори в този тежък момент от живота му, можем да осъзнаем колко голяма е любовта му. Днес ще се спрем на един малък момент от живота на Христос, малък момент обаче, който говори за голямата му любов. Когато Исус влиза в Йерусалим, никой от неговите ученици не знае как ще се развие живота му. Те имат различни очаквания от живота си, от нещата, които ще могат да им се случат. Малко по-горе в предходния пасаж, евангелист Лука е запечатал спора на учениците за това, кой да има първенството, кой да е първи, кой да е най-отгоре, кой да ръководи. И влизайки в Йерусалим, учениците мислят за това как да разпределят властта. Кой да ръководи всички? Кой ще вземе най-голямото парче от властта? Обаче, никой от тях не се опитва да види мислите, които вълнуват Исус Христос. Да разбере, че мислите, които вълнуват Божия Син, са съвсем различни. Помислете каква е изненадата на учениците, които само няколко дни по-късно виждат Исус, който е арестуван и отива на кръста. Как изведнъж всичко се обърква? Как изведнъж от претенциите им за власт не остава нищо? И те от хора, които искат да управляват, се оказват преследвани. Представите им за живота, за това, което им предстои, се обърква. Мечтите се сриват само за миг. И това често е и с нас така. Ние не знаем какво ще ни донесе утрешния ден. А утрешния ден често носи големи изненади. Неща, които не сме очаквали, нито планирали. Една история разказва за Флеминг, който бил беден шотландски фермер. Един ден, докато се опитвал да изкарва прехраната за семейството си, чул викове от близко тресавище. Оставил инструментите си, затичал се нататък и там затънал в черната тиня, се мъчал да се освободи ужасено момче, което затъвало все по-дълбоко. Флеминг го спасил от бавна и мъчителна смърт, и го изпратил да си ходи. На другия ден, пред къщата на Селена, спряла луксозна карета. И оттам слязал бащата на спасеното момче. Искам да ви платя, казал богаташът. Вие спасихте живота на сина ми. Фермерът му казал, не мога да приема пари за това, което сторих. И в този момент през вратата на семейната колиба излязал синът на фермера. Богаташът попитал, това твоят син ли? Фермерът казал, да. Богаташът направил предложение да обучи сина на Селена, за да му даде добро образование и казал, ако синът прилича на баща си, тогава неминуемо ще стане голям човек, с което и двамата ще се гордеем. Така е направил. Синът на фермера посещавал най-добрите училища и най-престижния медицински университет в Лондон. По-късно той е станал известен като Александър Флеминг, откривателя на пеницилина. След години синът на богаташа, който бил спасен от блатото, се разболял от пневмония. Пеницилинът спасил живота му. Името на богаташа било лорд Рандолф Чърчил, а името на сина му Уинстън Чърчил. Ние не знаем какво ще се случи в нашия живот. И не знаем как ще се
развият обстоятелствата. И понякога животът ни изглежда ужасно. Не знаем обаче какво ще ни донесе животът. Днес нещата изглеждат по един начин, а утре по съвсем различен. Обаче, във всичко това има едно голямо утешение за нас християните. Има един, който знае. Който знае как ще се развие живота ни. Исус Христос влиза в Йерусалим. Сред целия шум, който преживява, сред радостта, сред хората, които хвърлят палмови клонки по пътя, той знае какво ще се случи. Знае, че неговите ученици ще го изоставят. Той вижда учениците си, вижда плановете им, вижда желанията им да се издигнат, вижда как разпределят постовете в своето царство, в неговото царство и знае, че нещата няма да се получат така, както те са планирали. Знае, че всичко ще бъде другояче. Така е често и в нашия живот. Не знаем какво ще ни донесе утрешния ден. Може би днес има трудности, болка, може би има страдания, но трябва да имаме мир. Исус Христос ни казва: мир ви оставя, моя мир ви давам. И аз не давам, както светът дава. Да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. Бог не дава своя мир и това не означава, че няма да ни се случва нищо лошо. Напротив, понякога не се случват лоши неща. Но това означава, че Бог ще бъде с нас във всичко, което ще ни се случи. Във всичко. И че ще остане верен до край. Никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може да носи човек. Но верен е Бог, който няма да ви остави да бъдете изпитани повече, отколкото ви е силата, а заедно с изпитанието ви ще даде изходен път, така че да можете да го издържите. И това е важно послание, и това е послание в днешния празник, в днешната история. Каквото и да ни се случва, Бог остава верен. И остава верен до край. Неизбежно е в нашия живот да не дойдат предизвикателствата, защото няма безпроблемен живот. И аз мисля, че всички ние го знаем това. Неизбежно е предизвикателствата да дойдат в живота ни като християни. И независимо какво ни учат разни нови в кавички, модерни пак в кавички християнски учения, уж християнски учения, които твърдят, че ако вярата ни е достатъчно голяма, тогава няма да има проблеми, ще живеем богати и щастливи. Нещата не стоят съвсем по този начин. В живота ни има предизвикателства, проблеми и въпросът е не дали ще дойдат, а когато дойдат, с кого ще ги посрещнем. Кой ще бъде от нас? Кой ще ни помага? Кой ще ни подкрепя? За всички нас е ясно, че ние сме твърде слаби, за да се справим с всички тези предизвикателства. И ако се опитаме да се справим сами, ни очаква едно единствено нещо. Провал. Обаче, ако Господ е с нас, нещата изглеждат по различен начин. В трудни моменти Исус никога не ни изоставя и никога не ни забравя. Той ни обещава и ни дава своята сила и своята подкрепа. Така е и сега. Исус обещава в тези два стиха, които прочетох в началото, своята подкрепа в трудни времена. Той обещава преди трудните времена да са настъпили, преди изпитанието да е дошло. Обещава своята вярност за онези, които ще го изоставят. Това е парадокс. Бог обещава своята вярност на неверните. Такава е Божията любов и тя е толкова голяма и силна, че никога не ни изоставя. Има няколко послания в този текст, които се струва да бъдат отбелязани. Първото е, че понякога в живота ни има събития, които ни разтърсват. Апостолите бяха вече дълго време заедно с Исус, почти 3 години обикаляха с Него и бяха видели много чудесата, великите Му дела, бяха го видели да ходи по вълните, да се справя с бесове, какво ли не, невероятни неща. И това време за тях сигурно беше незабравимо. Намираха се на гребена на вълната и сега очакваха да бъдат възнаградени за това, че го следваха, да получат властта. В резултат на това, те са отведени в дълбините на
провала и на срама. И Господ каза: Симоне, Симоне, ето Сатана ви изиска всички, за да ви пресее като жито. Петър вече не е Петър, не е канарата, а отново е станал Симон рибаря. Не след дълго ще забрави призванието си на ученик и ще се крие, страхувайки се за живота си. Исус не случайно го предупреждава, че ще има атака. Не след дълго ще има атака, атака, която ще идва от Сатана, атака, която ще иска да унищожи всеки един от тези, които следват Исус. Много хора се притесняват от думата изиска. Сатана е изискал всички. Как може Сатана да изисква хора от Бога? Всъщност обаче няма нищо необичайно в тази дума. Сатана иска да унищожи човека. Това е неговата цел. Той иска да унищожи хората. Той не иска да ги оставя да живеят вечен живот. Това е основната му задача. Библията ни казва: бъдете трезвени и будни. Противникът ви, дяволът, обикаля като ревящ лъв и търси кого да погълне. Това е реалността. И ние, християните, не трябва да забравяме, че имаме противник. И този противник е реален. Той съществува. И той иска да унищожи верните последователи на Христос. Затова не е никак чудно, че той иска и изисква. Това е неговата цел. Той иска да унищожи Христовите последователи. Историкът Бартолд Георг Нибор описва метода, който Исус Христос споменава в своите думи. Иска да ви пресее като жито. В това време, казва той, са използвали волови, които очукват житото, които тъпчат класовете с краката си и след това влачат на тежка машина. Тази машина не прилича на арабския каменен валяк, нито на сирийската дъска на зъбена с остри камъни, но е вид, че една състояща се от три вала, които се въртят около оси. Земеделецът избира някой равно място на полето и докарва снопите си там на осли и на камили. След това впряга два вола в една шина, на която се качва и кара воловите напред-назад по снопите. Така сламата постепенно се скълцва наситно и житото се отделя от нея. След това, като се преобърне няколко пъти с вили, се събира на куп в средата на гумното. След това събраното на куп жито със слама се отвява, т.е. хвърля се срещу вятъра, който отвява плявата, житото пада на земята. Ако е нужно, житото се отвява втори път. Когато житото се слага в житници, плявата се събира за огъня. Това е методът и това е нещо, което предстои да се случи с учениците. Житото трябва да бъде отделено от плявата. Дяволът иска да унищожи Христовите последователи. Това, което Исус Христос описва, не е нещо лесно и което ще отмине леко. Ще има тежки неща, които ще се случат, ще има бурен вятър и сламата ще бъде унищожена, за да остане накрая само скъпоценното жито. Описаното не е леко. Първо от диканията, после силния вятър, изпитания, които не са малки и не са и леки. И когато дойдоха трудности, никой от Христовите ученици не мислеше за тях като за нещо положително. Всичко беше много болезнено. Ние също не мислим за изпитанията и за трудности като за нещо полезно и добро преживяване. Да, когато ние говорим за тях, казваме, чрез тях израстваме, но когато дойдат самите изпитания, ни боли. Чрез тези събития обаче в Страстната седмица, чрез ужасните неща, които преживяха учениците, разбраха кой е Исус Христос. Само чрез събитията в Страстната седмица те осъзнаха кой е Исус Христос. Те не можеха да разберат кой е Исус Христос, без да го пречупят през кръста. Осъзнаха защо е дошъл и това промени живота им. Така и с нас. Когато ни е трудно, не мислим за това като за нещо положително, но чрез тези събития и трудности вярата ни се пречиства. Исус искаше от своите ученици да го следват. И знаеше, че животът им няма да е безпроблемен, че ще има трудности, турбуленции, че ще има неща, които не разбират, че ще има неща, които не искат да приемат, както и в нашия живот. Чрез тези събития обаче ние ще разберем кой е Бог. Ще разберем какъв е Бог и ще разберем, че Бог е до нас и никога не ни е изоставял. И това е второто важно послание. Исус е при нас. И е важно да разберем, че във всяка част от живота ни Исус Христос е с нас. Аз се молих за тебе да не отслабне твоята вяра.
трудности идват, областите се смрачили. Христовите последователи ще бъдат разпръснати, Исус обаче им казва, аз ще бъда с вас. Аз съм се молил за вас, още преди да се случат събитията. Още преди да се случи каквото и да било, Исус Христос се е молил за своите ученици. Пази ги не от трудности и от неприятности, а ги пази да не пропаднат. В края на Евангелието според Матия Исус даваше задачата на своите ученици, задачата да достигнат до всички краища на света. Казва им и така, идете и създавайте ученици между всички народи, ги кръщавайте в името на Отца и на Сина и Святия Дух, като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядвал. И накрая казва, ето, аз съм с вас през всички дни до свършика на века. Исус отново обещава своето присъствие и вярност. Независимо какво се случва в нашия живот, независимо колко трудно изглеждат събитията, независимо колко голяма е болката, независимо колко страшни са предизвикателствата, ние винаги можем да разчитаме на Христовата подкрепа. Той ще бъде до нас и ще се моли за нас и ще ни подкрепя и ще ни държи в ръката си, ще ни дава сила. Ние нямаме някакъв Бог, който стои на определено място, прикован е в някакъв храм, закован на едно място, т.е. с нас винаги и навсякъде. Не ни изоставя. Нашия Бог, нашия Спасител е винаги до нас. И е важно да запомним това. Бог е винаги до нас. Той никога няма да ни остави, никога няма да ни забрави. Исус е винаги до нас. Бог ни обича толкова много, че върви с нас до края. Пророк Исаия казва, може ли жена да забрави случващото си дете, за да не се смили над детето на утробата си? Обаче те дори и да забравят, аз пак няма да те забравя. Ето казва пророк Исаия, на дланите съм те врязал. И ако се съмняваме, нека да погледнем към Голгота. Ако се съмняваме, че Бог ще ни изостави или ни оставя сами, нека погледнем към кръста на Голгота. Защото той е най-яркият символ за неговата любов. Бог не пожали своя син. Толкова много ни обича. Пожертва на кръста сина си заради нас. И замислете се, ако Бог е направил това нещо, няма ли да ни подари всичко заедно с това? И когато там под кръста на Голгота намерим мир с Бога, тогава всички наши страхове и въпроси изчезват. Който има малки деца, знае, че децата лесно се доверяват на своите родители. Те се доверяват безрезервно, защото знаят, че мама и татко ще направят всичко както трябва. Те не подлагат любовта, грижата на своите родители под съмнение. И такива трябва са нашите взаимоотношения с Бога. Когато го приемем, тогава ще намерим мир с Бога чрез кръста на Исус. И ние ставаме деца на Бога и трябва да знаем и да помним, че Бог е навсякъде с нас и ни подкрепя. Бог прави всичко за нас. Той няма да ни остави. И дори само тези два стиха са свидетелство за тази Божия любов. Исус се намира пред най-голямото изпитание в земния си живот. На него му предстои да понесе греха на целия свят. Предстои му да мине през невероятни мъчения, през болка, през страдание. И вместо да се моли за себе си, той се моли за своите ученици. Аз се молих за вас. Бог е дал всичко за нас и продължава да го дава и иска да се грижи за нас. И никога не забравяйте, особено в трудните моменти, че Исус Христос е с нас. Дори в този труден момент от живот, но той мисли за своите ученици. Няма да ни остави да паднем и ще се погрижи за нас. В края на пасажа Исус казва още нещо, което се струва да се отбележи. Казва на Симон Петър, и ти, когато се обърнеш, утвърди братята си. Как ви звучат тези думи? Първо, Исус е уверен, че Петър няма да пропадне. Казва, когато се обърнеш, да, ти ще имаш труден период, ти ще се отречеш от мен, но ти ще се обърнеш и ще се върнеш. Исус знае колко емоционален е Петър и вижда всичко, което е в него и въпреки това му се доверява. Той знае, Петър ще се върне и ще израсне. Всичко, което се случва на апостол Петър, има своята цел. Той ще се върне, ще се обърне и тогава, Господ му казва, тогава утвърди братята си. Такова доверие има Бог в нас. Той се моли за нас, придружава ни, дава ни сили
И после ни казва, и вие като се обърнете, утвърдете братята си. Поставя задача. Исус не само уверява Петър, той му казва, да, ти ще се справиш, въпреки че имаш трудни моменти, но казва, върви и утвърждавай братята си. И това показва колко ценни са нашите опитности в трудни моменти. Това не са просто наши провали. Това е опит. Наши опитности, чрез които ние израстваме. И те не са наши собствени, те са за всички нас, за Христовата църква. Когато се върнем да утвърдим братята си. И тук Исус подчертава нуждата на християните един от друг. Ние се нуждаем един от друг. Ние живеем заедно. Ние не живеем сами за себе си. И дори нашите трудни моменти и провали могат да насърчават и да подкрепят другите. Опитът, който имаме като християни, той не е само за нас. Той е за другите. Ние вървим заедно към една обща цел. Към Небесното царство, запътили сме се към дома. И важно е да помним, че не става въпрос само за нас. Ние вървим заедно. И когато се обърнем, когато се върнем, е важно да утвърдим братята си. Когато преминем през трудности, когато болката и страданията очумят, е важно да приложим това, което сме научили към тези, които са до нас и се нуждаят от нашата помощ. Какво по-лесно това да помогнеш на онези, които се намират в същото положение? Какво по-лесно от това да им помогнеш да излязат от долината на мрачната сянка, в която сам ти си бил? Да им помогнеш да видят Исус, когато ти си видял. Бог ни е призвал да му служим и това е нещо, което всеки може да направи. Ние празнуваме празника Цветница, денят на Христовото влизане в Йерусалим. И когато Исус Христос влизаше в Йерусалим, той знаеше какво му предстои. И въпреки това, Исус Христос се грижеше за хората до себе си, за своите ученици. Това е Божията любов. Любов, която не престава нито за миг. Любов, която ни придружава в трудните моменти и ни помага да излезем от трудността и от болката. Бог ни обича толкова много, че не ни изпуска нито за миг. Той е с нас във всяка ситуация. И нека не го забравяме. Исус Христос ни обича. Кръста на Голгота е свидетелство за Неговата любов. Нека гледаме към Исус Христос и да живеем и да помним, че дори в най-големите трудности Той е с нас. И подготвя пътя за нашето спасение. Нека да живеем както Исус живя и да се грижим за хората, които са около нас, както Той го правеше. Нека животът ни да бъде за Божия слава. Амин. Нека се молим. Господи, ти благодарим за това, че ти ни обичаш. И ти благодарим за това, че не ни забравяш и за това, че не ни оставяш. Благодарим ти за всяка сила, която ни даваш. Ти, Господи, си нашата надежда. Господи, нека в тази седмица, която предстои, да отделям повече време за молитва, за общение с Тебе, да подготвяме сърцата си и да виждаме колко много ни обичаш. Давай ни смелостта да прилагаме тази любов, която си ни дал до хората около нас. За Твоя слава. Amen.